Днес ще си говорим отново за JavaScript и вече ще се запознаем с типове данни, променливи. Има ли някой от вас, който е писал на някакъв друг програмен език, където е ползвал някакви променливи и така нататък методчета? Ами, понеже има хора, които са в JavaScript трака, не са в C-Sharp трака и съответно може да се карали само HTML, CSS и евентуално. Ама той на CSS май като са водили препроцесори, там сте гледали пак променливи, предполагам. Така че, добре, не са много непознати нещата, но ще си говорим, нали, достатъчно детайлно, така че всички, които не са се сблъсквали все още с програмиране, нали, защото HTML е някакъв формат, CSS е начин да стилизираме нещата, това за хората от JavaScript трака е първият чисто, нали, програмен език, който ще разгледаме. За какво ще говорим днес? Ами ще си говорим за най-стандартните типове от данни, които поддържат JavaScript езика. Съответно ще разгледаме за типове данни, които са от тип число, как можем да работим с тях, какви видове има, с плаща запетайка, целочислени, каква е разликата при операции с плаща запетайка, как правим сравнения там, какво да очакваме, какво да не очакваме. Ще разгледаме типове данни от тип Boolean, това са true или false стойности, които може да приема променливата. Ще разгледам също и някакви изрази, как можем да конструираме, които да ни връщат като резултат някаква булева стойност. Булева просто означава true или false, един от двата стейта. Ще разгледаме символни низове, как можем да декорираме, как да работим с тях. Ще видим в ES6 стандартна, как можем да правим стрингова интерполация с една друга конструкция. Може някои от вас да са виждали. Ще споговорим как декорираме някакви променливи, как ги ползваме тия променливи, какво представляват, къде се записват, нали, в коя памет и така нататък. И обзор, това е лексиката, доста основополагаща. До голяма част от вас може би ще ви е скучно, ако сте карали се Sharp трака, но все пак може да послушате, да чуете нещо. Така. Съответно, с какво започваме и как работят компютрите. Сега няма да си говорим чисто на ниво желязо, процесорите как работят, конвейери и така нататък, функционални устройства. Не е това идеята, нали, за такива неща, ако ви е интересно да слушате, запишете в техническия, примерно, ще ви пръснат от такива глупости. Нали, те не са глупости, просто ако искате да учите програмиране, може би не са ви толкова важни. Съответно, къде се записват тези променливи? Тези променливи, които ние декорираме, се записват някъде в паметта. Те просто са някакъв адрес в паметта, дефинират някакъв адрес, къде да бъде записана тази данна и съответно тя да може да бъде четена, записване нови данни в, нали, тази клетка от паметта, съответно да можем да я извличаме, да правим някакви операции с нея. И това ни дава възможност, нали, ние да ползваме компютърната памет и всички останали свойства на компютъра, да си складираме информация. Можем да си представим, че променливите са просто едни контейнери, в които можем да записваме и да четем информация. Да пишем и да четем. И двете неща. Съответно, някакъв елементарен пример, как дефинираме променлива и присвояваме стойността, ми казваме. Сега имаме няколко ключови думички, това е ключова дума от езика, които можем да ползваме при декларирането на променлива. Имаме let, имаме var, имаме и const. По принцип, стандарт за JavaScript езика е var. Защо казвам стандарт? Защото допреди няколко години само това беше единствената възможност. Така се декларираха променливи от тип var, от тип variable. Защо е var? Ами защото JavaScript, какво не е силно типизиран език. Нямаме както в C-Sharp, примерно дефинираме си някакъв int hex равна 10 или double hex равна 10 или string a равна Иван. Нямаме такива неща. Ние пак можем да присвояваме тия стойности, обаче нямаме вече тази рестрикция от компилатора, да не можем да работим, примерно да съберем стринг с число. Това в C-Sharp не можем да го направим, в JavaScript можем да го направим и ще видим какъв е резултатът от това нещо. Съответно, каква е идеята? Когато декларираме променлива с ключовата дума var, е много важно да запомним, че се включва едно нещо в JavaScript езика, което се казва hoisting. Някой чувал ли е какво е hoisting? Малко странно звучи. Hoisting е просто начинът, по който JavaScript минава, интерпретатора минава по целия код, вижда на всяка, където имаме декларирани променливи с var, хваща декларацията и изнася най-отгоре в началото на кода. И това какво причинява като страничен ефект? Това дава тези променливи да бъдат достъпни навсякъде в кода. Ние можем да сме ги дефинирали някъде в метод, но съответно тази променлива ще бъде изнесена най-отгоре, ще можем да достъпваме и променяме навсякъде. И това хем е приятно, хем е проблем. Прочетете малко за хостинга какво представлява. Така, това е
по-специфично заключвата дума var, реално ние нямаме скоп. Тя не дефинира някакъв скоп, в който е валидна тази променлива. Ще го погледнем след малко. На практика. Друго нещо, което можем да направим е да използвам тази ключова думичка let, която вече ни дефинира някакъв скоп. Създаване там правени... Моля? Да? Бейкодър? Да. В коя лекция? От коя година? От тази година? От тази година? От пролета, да. От пролета. Ами, честно казвам, ние правихме точно когато започна миналия сезон, седми сезон на академията, започнахме да апдейтваме Node.js в Бейкодър, така че би трябвало вече да го поддържа. Какво може да направите? Да го пробвате. Съл като пишете домашни, пробвайте. Ако ви изгърми с LED, значи не го поддържа. По принцип би трябва да го поддържа вече, защото ползваме Node.js, мисля, че е версия 6. Така че той поддържа тия конструкции, би трябвало да ви работят решенията с тях. Добре. Питайте такива неща, които ви интересуват. Тълет какво прави? Дефинира някакъв скоп. Реално ни казва на JavaScript да не прави тоя хостинг. Да не ни прави промената глобална, така да го кажем. Ами да е валидна само в някакъв скоп. Const какво прави? Ами дава ни възможност просто като дефинираме вече някакво име на променлива, нали, това не е контейнера, ами ние да не можем да го променяме, да не можем да променяме стойността, която ще приеме тази, в случая вече не е редно се казва променлива, защото тя е константа, не е променлива, тя няма да се променя, но нали, този идентификатор няма да може да приема никаква друга стойност. Това прави const, ще ги видим тия неща по-детайлно. Добре, каква е конструкцията, ключовата дума let var или const, която ни декларира. Казваме, че сега ще декорираме променлива. Дефинираме името на променливата, като то ще видим след малко какво може да съдържа, като, чисто като идентификатори. Оператора за присвояване и стойността, която искаме да присвоим. И сега интерпретатора какво прави? Ами почва от дясно ляво да чете и казва, бе, взимам тази стойност 5 и гледам този оператор какъв. Аха, оператора за присвояване. Супер, значи искам тази стойност да присвоя на променлива с това име. Съответно, присвояваме вече в момента, в който кажем, примерно, принтирай ми count, console логни ми count, това ще принтира 5. Така. Добре, продължаваме нататък. Какво означава тип на данните? Ами тип на данните е просто някаква съвкупност от стойности, които се приличат по някакви характеристики, която може да приема, примерно, нашата променлива. Както ви казах, в случая на JavaScript, ние нямаме строга типизация, съответно една променлива, да, може да сме инициализирали като с някакво число, но по-нататък в работа ни да инициализираме като string, като масив примерно и така нататък. Можем да променяме, затова и ключовата дума е var, защото типа е variable, не е строго int, не е строго float, не е строго string. Variable е типа, както нали ви споменах. Добре. Съответно, какви стойности можем да присвояваме? Някакви позитивни числа, отрицателни числа, числа с падаща запетайка, някакви символни низове, отделни керактърчета и така нататък. Нямаме тип char, както в C-Sharp, тук имаме само тип string. Буквално, това е string, това е string и това цялото също е string. Нямаме това отделение за char. Имаме някакви вградени библиотеки, които са примерно char и с нещо си, които можем да ползваме. Но това не означава, че имаме някакъв конкретен тип характер, който да използваме при писането на код. Добре, съответно, казах ви, не е strongly type, то е weakly type language. Нямаме тази строга типизация, която имаме в C-Sharp. Съответно, повечето операции, които не са валидни в други строго типизирани езици, примерно събиране на string с число, това нещо е валидно в JavaScript. И какъв ще бъде резултата ми? Един вариант е стринга да бъде парснат към число и да бъде вече evaluated expression-а. Другия вариант е числото да бъде парснато като стринг и да бъде конкатениран. След малко ще говорим какво е конкатенация. Конкатенацията е просто свързване на два стринга, долепенето на един стринг към другия, получаване на някакъв резултатен стринг. Добре. И ето тук имаме някакви примерчета. Имаме дефинирана някаква променлива, която съдържа какво? Някакъв целочислен тип данни. Съответно, после какво казваме? Абе, вече не искам ти да съдържаш число, искам ти да съдържаш string. Съответно, същата променлива вече, какво има в нея? Ми в този контейнер вече имаме string. И не работим с числото, работим с string. После какво казваме? Абе, дефинираме с някаква променлива като string. Как дефинираме стрингове? Ползваме или тези
единични кавички или двойни кавички. Абсолютно няма никакъв проблем да ползваме и двете. По принцип, по-стандарт в JavaScript за дефиниране на стрингове ползваме единични кавички. Някой има ли идея защо? JavaScript-а къде главно го ползваме? Моля? JavaScript-а къде го ползваме? При сайтове, нали така? Той ни вдъхва живот на страницата. Той ни дава възможност да правим някакви операции. Затова не знам колко са ви говорили по HTML CSS, но JavaScript-а е нещо, което вдъхва живот на страницата. Благодарение на него можем да създаваме евенти, когато ние по потребителския интерфейс кликаме някакви бутончета, местим с мишката курсора или натискаме някакви клавиши по клавиатурата, да се случва нещо на сайта. Съответно, HTML е статичен, той е просто за структура на документа, за показване на данните, а JavaScript-а вече е за създаване на някакви динамични неща по нашия сайт. Така че, къде се ползва главно JavaScript-а? В уеб страничката, нали така? Съответно, защо се ползват единични кавички? Ами, защото сигурно са по-малко като информация от двойните кавички. Само да не пишем двойни кавички, да може страница да ни зарежда по-бързо. Нали? Евентуално. Да, ами, то всъщност, то няма много значение дали тук по дефиниция ще е с двойни, защото нали, ако по дефиниция е с двойни, ние вътре ще можем да пишем единични и обратното. Нали, взаимно заменяваме се тия неща. Да, да. Едните кавички ги ползваме, да, тия пример ще ги разгледаме. Едните кавички ги ползваме за обграждане на променливата, вътрешните кавички ги ползваме съответно, за ако искаме да правим някакъв quotation вътре в стринга. Съответно, можем да ги ескейпваме тия характери и така нататък. Добре, докъде бяхме стигнали? Ето тук дефинираме някаква променлива, която какъв тип число пази. Някакво число с плаща запетайка. Реално дробни числа също можем да запазваме, няма никакъв проблем. Така. Добре, какво друго имаме? Ами същата проблема, която преди малко е пазила число с плаща запетайка, сега пази някаква булева стойност. Това е абсолютно валидно в JavaScript, няма да ви щупи кода, няма да доведе до грешки при интерпретация на кода. Подчертавам интерпретация, защото JavaScript-а не се компилира, той се интерпретира ред по ред. Така. Някой има ли идея, това е разликата, защо компилацията може да бъде по-добра и защо интерпретацията не е добра? Примерно, защо компилацията е по-бърза от интерпретацията, когато изпълняваме код? Защото при интерпретацията какво се случва? Ами това нещо трябва да се интерпретира до нещо, което съответно нашия компютър, нашия процесор ще разбере. И каква е идеята? Ами JavaScript-а, процесора ни не разбира от чист JavaScript, трябва да минем с някакъв парсър, с прием V8 engine, който да хване този JavaScript, да го интерпретира до някакъв C++ код и този C++ код да бъде подаден на процесора, да бъде изпълнен. Съответно, каква е другата разлика между, при компилацията? Ами, когато имаме един C-Sharp код, нали, той процесор ми пак не разбира C-Sharp, но можем да го компилираме, преди да изпълним програмата, окомпилираме до някаква DLL-ка или някакъв друг код, който вече директно може да бъде подаден като инструкции на процесора и няма нужда по време на работа на програмата ние тепърва да правим тези преобразования. Съответно, компилирания код малко по-бързо работи, когато се стартира програмата, но пък интерпретирания код ни дава възможност динамично да добавяме някакви неща в кода, съответно evaluation-а да случва малко по нестандартно и така нататък. Добре. Споменавам ви някакви неща, които сещам, може да не ви интересува толкова много, но някакво може да не ме интересува. Добре. Ето друга декларация на някаква вече някакъв идентификатор, защото не е редно, както казах, това да му наричаме променлива. Нали, може да някакво път да се объркаме да му кажем променлива, но то вече не е променлива, когато сме го дефинирали с ключовата дума const. Реално, по същия начин работим с тази с този идентификатор, ние можем да четем от него стойност и да записваме един път в него стойност при декларацията му, но по-нататък не можем да го променяме. Ето тук, ако се опитаме да кажем сега max count равно 0, това нещо ще ни доведе до някаква грешка. Каква грешка? Ми най-вероятно някакъв exception или просто няма да се evaluate, нали, толкова ще бъде пропуснат от интерпретатора. Добре. Както казах, променливата е просто някакъв контейнер, в който ние можем да складираме информация. Съответно, тази информация може да бъде променена по време на работа на програмата, освен ако не сме декларали нашата променлива с ключовата дума const. Така.
Добре. И както казах, дава ни възможност тези промени да извличаме стойност, да записваме стойност и да променяме тази стойност спрямо това, което ни трябва за нашата програма. Промената какво има? Има име, има и някаква стойност. Съответно, както казахме, няма тип, няма конкретен тип. Стойностите имат тип, но самата променлива няма тип. Това, нали, звучи малко странно, но нали, променливата, като я дефинираме, това няма тип, няма конкретен тип, тя може да се променя, но това нещо си има тип. Това е тип number. Така. Добре. И сега какво можем да разгледаме? Ами да разгледаме как са дефинирани чисто по стандарт числата в JavaScript, а им ползват този Double Precision Floating Point стандарт, който е от това нещо. Може да се го ресършите в Wikipedia да прочетете малко, ако ви се задълбава в някакви математики. Обзето, какво можем да кажем по-простичко, че ни дава възможност да складираме числа, дробни числа, с прецизност между 15 и 17 символа след десетичната запетайка. Като каква е добрата практика? Добрата практика е да се опитваме да записваме стойности, които са до 32 битови числа. Съответно, защо? Защото имаме процесори, които са 32 и 64 битови. И ако ние си пишем програма така, че да работи за 64 битови процесори, примерно да не ни оверфлова променливата при 64 битови процесори. Да, обаче ако нашата програма стартира на 32 битови операционни системи, там вече ще имаме проблеми. Така че добрата практика е да ползваме числа, които са до размер 32 бита. Така. Добре, прочетете за това нещо, ако ви е интересно. Няма да изпадаме в много детайли. Съответно, какво ни дава възможност? Тази дефиниция дава ни възможност да складираме примерно числото пи до 15 знака прецизност. Дава ни възможност да складираме някакви целочислени типове. New number, това какво прави? Ами просто ни създава някакво число. Тук можем да подадем string, от който стринг да ни направи число. По-нататък ще видим някакви начин, по които да парсваме стринг към число, число към стринг и така нататък. Добре. Можем да извършваме някакви математически операции. Следващата ни лекция е за изрази и оператори. Съответно, там ще си поговорим по-детайлно за различните оператори. Примерно, това е бинарен оператор. Защо е бинарен? Защото приема две стойности. Две стойности, върху които изпълнява, нали, своето действие. Добре. Имаме някакви предефинирани константи. Примерно number.maxValue ни връща максималната стойност, която може да приема променлива от тип число. Нали, ние казахме, че променлите няма тип, стойностите има тип. Малко е, нали, странно тук в JavaScript, но свиквайте. Ще пишете доста JavaScript, докато сте в академията. Така че може да видите каква е максималната стойност, която ви дава number. Съответно, нещо от сорта на 9 трилиона, милиарда, нещо е такова. Беше максималната стойност. След малко го имаме на слайда, ще го видим. Така. И тук имаме някакви хакове, как можем лесно да конвертираме някаква стойност, която е примерно някакво число, което е от дробен тип, да го примерно да му махнем дробната част и да вземем само целочислената част на това число. Какъв е начинът? Чрез този двоичен оператор или, реално на това число му прилагаме двоично побитово или, ще го разгледаме по-нататък в следващата лекция как работи това нещо, и това всъщност какво ще направим? И представете, че отсича това, всичко, което е след десетичната запетайка, го маха и ни дава само, нали, целочислената част на нашето число. И тук имаме подсказка, че това връща 8. Какво друго можем да направим? Можем да конвертираме към някакъв целочислен тип с закръгляване. Какво означава това? Ами, по принцип, как се закръглява в JavaScript езика? Всичко под 8,5 е 8, всичко над 8,5 е вече 9. Съответно, ние за да се подсигурим, че примерно това число, ще го закръглим примерно с, както се казва, сил, с тавана на стойността, примерно нагоре искаме да го закръглим, а не надолу. Казваме, бе, към тази стойност ми добави 0,5, реално това е границата, прага за закръгляване. Съответно, добавим 0,5, ако числото е 8 и добавим 0,5, нали, това на колко ще ни закръгли, ще видим след малко. Ако е 8,01 и добавим 0,5, ще ни закръгли нагоре към 9. Съответно, такива неща можем да правим. Отново с
този оператор. Защо? Защото тук добавяме някаква стойност, махаме тези цифри след 10-та запетайка и ни връща някакво число, закръгленото число. Добре, можем да конвертираме някакъв стринг, някакъв символен низ към число. Как го правим? Отново тук е показан някакъв интересен хак. Как ми взимаме стринга? Нали, тук сме дефинирали някаква променлива от тип стринг. Взимаме тази променлива и казваме, пак по битово или с 0. Това е идеята тук. Идеята е, че интерпретатора, като види, че върху някакъв стринг се опитваме да правим математически и аритметични операции, казва, бе, добре, що ми искаш да прилагаш, нали, някакви аритметични операции, значи трябва да интерпретирам този стринг като число. И какво прави? Парсва това число автоматично, парсва този стринг към число, ако това е възможно, защото, нали, това в момента е валидно число, обаче ако имаше, ако беше е така, прямо, стринг равна 1, 2, S, 3, 4, това вече можем ли по някакъв начин да го евалюираме към число? Ами, по принцип можем, можем да минем към през всеки един символ, да вземем всичко, което е число и да си го апендем към някакъв друг стринг и това нещо вече да парснем, но това не се знае дали ще е коректно от гледна точка на работа на програмата. Съответно е такива символи низове, които не съдържат само числа, секунда, интерпретатора просто не ги парсва. Така, въпрос ще имаше? Да, само да попитам, ако това нещо го пустаме с новата 12, ли ще изкара или 34? Кое е с новата? Ами, ако стрига ни е 1, 2, S, 3, 4, ако го пустаме с пайпа, аха, побито ли? 12 ли ще върне или 34? По принцип би трябвало нищо да не върне, да не каже, че не може да парсне стринга. Да, но това е JavaScript, никога не сме сигурни. Какво ще кажа? Така, ще го пробваме след малко. Може и веднага да го пробваме. Хайде да опишем малко код. Така, казваме, абе, дефинирам си някакъв стринг, про 1, 2, 3, 4. Първо да видим работещия пример. И казваме, абе, дай ми число, примерно този стринг, по битово или, с 0. Така, и примерно ми го събери с колко? С 10. И какво трябва да получим като резултат? Ми очакваме 1, 2, 4, 4 да получим. Нали така? Добре, нека да го видим, логнем и този number, стартираме с Node.js, play setup, добре, какво ми казва сега, не знам какво стартираме, аз ще кажа какво стартираш, demos.js, стартираме и какво ни даде, 1, 2, 4, 2, всъщност, що 4, 2, защото е JavaScript. Яко, ами, добре, нека направим така. Видим случайно. Рестартираме. Добре, окей, от скобите е било. Е, вече тук малко magic. Ще си говорим следващата лекция за приоритет на операторите и защо трябва да пишем скоби, дори да сме сигурни как работи нещо, заради такива случаи. За да сме абсолютно сигурни, нали, че нещата ще се изпълнят в реда, в който ние искаме. Така че, в момента какво се случи? Ами, това нещо беше парснато към integer, събрахме го с 10 и ни върна 1244. Така, добре, нека видим. Тук ако сложим S, какво ще се случи? 10. Реално това какво връща? Това всъщност би трябвало да върне или 0 или undefined. Сега, тук вече навлизаме в доста, нали, голямата мазалящина на JavaScript. Нека да принтираме резултата от това нещо. Само да видим какво ни връща. Ей така, тези скобички ни трябва. Стартираме го пак. Това ни връща 0. Значи, щом не може да го парсне, връща 0. Добре, супер. Нали, отново някакво странно поведение, не е никъде дефинирано. Пробваме и почваме да разбираме как работи език. Добре. Така, видяхме някакви примерчета. Нещо друго интересно, което можем да пробваме. Ей това, ако е някакъв дробен тип, пробваме така. Съответно, рестартираме програмата и би трябвало да ни върне същия резултат. Нали? Това нещо го отсича и ни връща същия резултат. Ако искаме обаче да не маха дробната част, няма да правим това преобразование. Ще кажем просто, създай ми number и приема някаква стойност. Каква стойност искаш? Сега ще му дадем ето string. И това ни връща, нали, целият стринг парснат и му добавя 10 тук. Виждаме, че се е променило. Цифрата на десетиците се е променила. Добре. Имаме с някакви начини да правим различни операции в JavaScript.
коя е по-добре, коя е по-зле, ще преценим по-нататък, като стигнем до по-сериозните неща, да? Има ли значение или разлика дали го правим в Node, в VS Code или сме се отворили на браузъра? Ами по принцип повечето браузъри вече, също не повечето, първо Google Chrome мисля, че ползваше V8 Engine, който ползва Node.js, така че би трябвало да няма никаква разлика, но пак но, различните браузъри по принцип ползват различни енджини, съответно може да имаме разлика, но не би трябвало да имаме драстична разлика при тези стандартните операции. Съв вече, нали, по-модерните браузъри се стараят да спазват едни и същи стандарти, примерно за поддръжка на JavaScript стандарта, за поддръжка на CSS стилове, на HTML тагове и така нататък. Стараят се да поддържат едни и същи неща и би трябвало да имаме, нали, сравнително добра консистенция на всички браузъри. Но това е добър въпрос. По принцип, правилният отговор трябва да е не, не можем да сме сигурни, че това ще работи по същия начин на различни браузери. Така, сега, ако има някакъв стар Internet Explorer, но то не е стар. Не, мерси. Ето тук в конзолата, ако се опитаме да изпълним този JavaScript. Бей, бе. Даже не ми дава да пиша така. Някой знае как се пише в конзолата на... Е това ли? Е тука? А как се праща? С play? Аха, добре. Изпълнихме го. Значи има play бутонче, да си плейнем кода. Така. Съответно, същия резултат ни върна, но пак как, не можем да сме сигурни какво ще случи. Добре. Продължаваме нататък. Цяло махаме Internet Explorer, защото не ни кефи много. Макар че има едно много интересно правило. В повечето случаи, когато всички останали браузери, с тях не можеш да свършиш нещо, с Internet Explorer можеш, примерно или с Edge. Така че не си ги изтривайте тия браузери, някой път може да ви свършат работа. Колкото и да очудващо да звучи. Добре. Нека видим как дефинираме някакви променливи набързо. Ние тук дефинирахме някакъв string. String variable равна, примерно, Hello, my name is нещо си. И това право как можем да кажем, бе, някой човек го каза това, ами е така, право Иван каза е това нещо. И сега, идеята е, че ако ограждаме самия стринг с единични кавички, вътре можем да пишем колкото си искаме двойни кавички, без това да ни щупи, нали, дефиницията на тази стойност. Обаче, ако вънка ползваме единични кавички, вътре тук се опитам да направя някакъв quotation с единични кавички. Какво се случва? Ами, вече ми казва, аха, значи от тук до тук ти свършва един стринг, тук се опитваш да извикаш някакъв expression, в случая нищо не правиш, защото това нито променлива, нито функция, нищо не е. Тук ти започва другия стринг и съответно какво става? Ами нищо не става, кода ми просто няма да работи. Няма да се интерпретира правилно. Добре, така че това е идеята и, нали, ако тук искам с единични кавички да правим quotation, трябва външният ни стринг да е с двойни кавички. Окей? Okay? Добре. Но, както ви казах, по стандарт всички стрингове дефинираме с единични кавички и сме щастливи. Нали, ако такива неща ми правят живота щастлив. Така, console.logname string variable, да видим какво има тук. После, нека дефинираме прямо с const някакво число. Прямо пи 3,14. Ей така. И сега долу можем да логнем пи, да видим каква е неговата стойност и да се опитаме, ей тук, да го променим. Пи равна прямо 3,15. Някой без да иска, се опитва да прави глупости. И това в момента не би трябвало, нали, изобщо да се изпълни. Трябва ли някакъв exception? Добре. Нека го стартираме това. И какво ни казва? Принтиране стринга, принтиране пи и по-нататък това какво в момента прави. Next, step into, бам. Ето, почва хвърля, нали, някакъв exception. Така, F5, бам. И можем да видим какво ще ни каже. Assignment to constant variable. Нали, съответно, това не е позволено, защото, нали, затова имаме constant, защото не искаме някой да пипа и да ги променя. Искаме да работим само единствено с тази стойност. Защо пишем constant, ами не си пишем примерно тук 3,14?
Първо, защото е по-експресивно, човек като чете кода по-лесно разбира каква е тази стойност, защото тук може да е примерно някаква друга физична константа, която нали, не знаем какво означава, примерно е така. Сега хой се чуди. Другия проблем е, че ако искаме да променим тази стойност, за да я променим, трябва да отидем навсякъде, където сме я дефинирали и да я променим ръчно. Ако ползваме просто този идентификатор, променяме къде, само на едно място, само е тук променяме и се отразява навсякъде, където ползваме тази константа в някакви експрешени. Добре. Съответно, както ви казах, number типовете в JavaScript могат да представляват цели числа или дробни числа и техните стойности са от това, минус това до плюс това. Реално това не е рейнджа от позволени стойности, които можем да записваме. Ако към това число прибавя плюс едно, какво ще стане? Ми това е JavaScript, не сме сигурни какво ще стане, но в принцип в C-Sharp какво става? Overflow-ва типа и започва буквално от къде? От най-левия интервал на числото. Нека го видим. Буквално, ако това беше C-Sharp и аз на това число добавя едно, следващата ни стойност, която ще получим е това като резултат. Най-малкото число, буквално overflow-ва типа и започва отдолу нагоре да бори. Така. Моля? Добре, ми нека видим. Хващаме това най-голямото число. И за да сме сигурни, че е най-голямото, какво правим? Var max number равна number.maxValue. Нали така? И сега какво можем да направим? Единият вариант е да кажем бе var например max number равна max number плюс 1. Това какво ще направи? Ще вземе стойността, която е складирана в тази променлива. Ще я сложи тук. Ще вземе тази стойност, ще ги събере двете и резултата ще се опита да го запише пак в този контейнер. Така. И нека го логнем да видим какво се случва. Би трябвало да оверфолне. Има вариант да ни даде и някакво неизвестно. Така. Бе не оверфолна. Нека пробваме е така, номер точка. Infinity. Ами, честно казвам, аз очаквах да ни даде нещо такова, или Infinity, или Not a Number, или някакви такива други глупости. Съответно, какво се случва? Ами казва, добре, цъпта ще събереш някакво много голямо число, с друго много голямо число. Да, аз нямам къде да складирам толкова големи числа, съответно казвам, че това е безкрайност. Нали? И вече трябва да внимаваме за такива неща, да ни оверфолват променливите, защото това по принцип е проблем. Може да доведе до някакви други грешни изчисления. По-надолу, ако ползвам нали, това нещо. Добре. Това са неща, просто, за които трябва да внимавате във всеки един език, не само в JavaScript. Предполагам на C-Sharp са ви говорили лекторите, които са водили структури, data types. Така. Какво друго можем да правим? Нека видим тук някакви операции. Примерно, дефинираме си променлива A и B с различни стойности. Можем да казваме, дай ми сумата на A и B. И какво правим? Ами, тук билдваме някакъв експрешън. Това е просто някакъв експрешън, който се еволюира от интерпретатора. И какво случва? Ами, взима стойността, която е складирана в променливата А, взима стойността, която е складирана в променливата Б и ги събира. Като резултат получаваме 8 и това нещо го складира в новата декларирана променлива С. Съответно, това ще ни даде резултат 8. Ако отдолу се опитваме да направим деление на 0, колко е резултата от деление на 0 прямо на... Ако разделим 100 на 0, какъв е резултата? Ми, никой не знае. По принцип в математиката се определя като безкрайност. Така че в JavaScript е също нещо. При деление на 0, в C-Sharp какво става? Ми хвърлен се divide by zero exception, в JavaScript просто ни връща infinity. Така, за тия неща също трябва да внимаваме, защото infinity връщат много операции, както видяхме. Overflow-ването, деление на 0, ще видим по-нататък и някои други. Съответно, това Infinity не ни говори много. То може да е дошло от много различни операции, така че трябва хубаво да си познаваме кода и да внимаваме какво правим, защото после дебъгването става трудно. Добре. Дробни типове. Ами като цяло числата в JavaScript са реални числа. Ние тук нямаме имагинерни числа. Какви са имагинерните числа? Ами такива, които право можем да вдигнем на квадрат и да получим отрицателно число. Това са имагинерни числа. Такива няма в JavaScript, съответно всички са реални. Те имат някакъв рейндж от стойности, които могат да складират нали, променливите от даден тип число. Съответно имат и прецизност. Както ви казах, в JavaScript по стандарт
между 15 и 17 символа след десетичната запетайка е прецизността на тези променливи. Съответно, видяхме, че имат такова анормално поведение при някои видове калкулации. Прямо вместо да overfollowат, ни връщат infinity, когато вместо да хвърлят exception при деление на 0, ни връщат пак infinity и така нататък. Прямо ако се опитам да съберем infinity с infinity, какво ще ни наре? Нещо странно, сега ще видим. Така. И това, което ви казах, че размера на тези числа зависи от операционната система, реално от платформата, на която се екзекютва този код. Съответно, се стараем да ползваме стойности, които ще се съберат в 32 битови числа, а не в 64 битови, защото не всички, нашия код няма да се изпълнява само на операционни системи, които са с 64 битова операционна система. Защото аз не знам какво казах в момента, някакви други някакви глупости. Добре. Няма да се изпълняват на компютър, който е с 64 битова операционна система. Винаги ще се изпълнявате на някакви по-стари компютърчета, примерно левките от държавната администрация, те там не са с чисто нови компютри, работят с някакви компютър примерно при 10 години, с Internet Explorer 7. Съответно трябва да внимаваме какъв код евентуално искаме да зарежем, защото нали, левката може да иска да цъка 9GAG, там се екзекютва някакъв код, обаче да не може, защото нали, ще се щупи кода. Добре. То е добра идея да ползваме 32 битови числа максимално, защото това ни дава гаранция, че кода ни ще работи на всички операционни системи. Добре, от какви стойности можем да складираме? От това като лява граница до това няма да ги смятам. Това е какво е? 5 по 1 степен минус 324 до 1,79 по 1 степен 308. Също, нека това не ни не върна, нещо е такова. Ето, 1,79 по 1 степен 308. Това е максималната стойност. Можем да кажем, принтираме number.minValue. Да се подсигурим, че нищо не се е променило. Нали? Ето това нещо. 5 по 1 степен 320, на минус 324. Добре. И ето тук идва, имаме вече някакви странни калкулации, както си говорихме за тези анормални поведения на нашата програма. Ами какво имаме? Имаме деление на 0, което ни връща infinity, безкрайност. Имаме отрицателно число делено на 0, което ни връща минус безкрайност. Нали? Има разлика между безкрайност и минус безкрайност. Това е. Само не знам дали някой може да даде смисъл отговор. Така. Имаме not a number. Реално тук ще получим някаква неидентифицирана стойност. Реално имаме divide by 0, което ни връща infinity, делено на минус безкрайност. Безкрайност делено на минус безкрайност. Какво ни връща? Not a number. Ако се опитаме да съберем първо infinity с infinity, не само да ги делим, какво ще ни върне? Нека пробваме. Първо е това нещо, както беше, плюс това горното. И ще направим нещо такова, number.minValue. MinValue имаме minNumber, съм стървано на minNumber, равна minNumber минус, примерно, е това. Сега би трябвало това да е минус безкрайност, това да е плюс безкрайност. Също това не знам дали ще е минус безкрайност. Сега ще видим. Е, пак нещо непознато за нас. Често казано, всяка година водим JavaScript и никой път не помня какво връща тия неща. Не, че не е интересно, просто стараем се. Всеки път връща. Еми, по принцип не би трябвало да всяка година връща различни резултати. Просто това са неща, които в практиката, ако пишем код, който нали, очакваме да има такова поведение, значи нещо не е наред. Съответно, затова ви ги показваме сега, чисто за демо цели, да знаете да не го правите, да не си блъскате главата. Добре, стартираме го. Минус 1000 ни връща едното. Това е много интересно. Имаме минималната стойност. Минус 1000 ни връща минус 1000. По принцип, отрицателно число, като го съберем, да? Моля? Да? За момента не, защото говорим основи на JavaScript.
Ами по принцип водим основи на JavaScript. В момента преподаваме, нали, основни типове данни, изрази, такива неща. По-нататък като почнем да водим JavaScript OOP, там вече ползваме някакви модули, ще слагаме нещата в класове, евентуално по-нататък ще водим TypeScript, където пък изобщо, нали, цялата инструктура е като един C-Sharp клас. Имаме namespace, имаме клас, имаме функция, имаме property, такива неща. Това вече ми прави писането на JavaScript много по-културно. За момента няма да го правим това нещо. Да, на изпита само функции, само това ще иска от вас. Никакви класове. Ако вие решите да го правите с класове, първо трябва да проверите в B-Coder дали ще тръгнат тия неща. Би трябвало да тръгнат, защото ползваме ES6, ES5. Но няма по никакъв начин да ви задължаваме да пишете класове, модули и такива патърни още в началото. Нали? Все пак се говорим все още за променливи. Така че, добре. За да сме сигурни, нали, че това ще е отрицателно, казваме ми е това нещо, min number, ще е равна min number, делено на 0. Така и това ще ни върне минус безкрайност. Добре. Не. Добре, минус 1. Това е много интересно. Добре, окей. Може би number min value, всъщност това не е отрицателно число. Това е положително число, което има просто сплаща запетайка, има много, нали, голяма прецизност. Добре, значи моя грешка, това не е отрицателно число. Това е просто много, много, много малко положително число. Нещо от сорта на епсилон, ако знаете какво е епсилон. Това е много, много близко число до нулата, до абсолютната нула. Така. Добре, съответно в момента е минус инфинити, инфинити, искаме да ги съберем и да логнем резултата. Про, това ще искаме да го преименуваме на var infinity, var минус безкрайност, как е, минус инфинити, е така. Искаме тия двете неща да ги съберем. Прямо минус инфинити плюс инфинити. Това какво би трябвало да ни върне? Ми или инфинити, или нота number. Едно от двете. Връща нота number. Съответно, понеже тия неща не са числа, това не е число и това не е число, въпреки че казваме инфинити. Това е просто някаква запазена ключова дума в JavaScript. Ни казва, бе, това понеже не са числа, ти прилагаш някакъв оператор за аритметични операции. Аз не знам как да го евалюирам. Съответно, ти връщам някакъв такъв не е много смислен резултат. Нота номер. Добре. Това са просто интересни неща от самия JavaScript език, които е хубаво да разгледаме, понеже ще се блъскаме с тях главата поне в началото. Добре. Други анормални неща, които можем да наблюдаваме при работа с дробни числа, е при сравняване на дробни числа. Ние сме свикнали, ако имаме A и B, които са примерно A е 0,1, B е 0,2, като ги съберем, какъв резултат очакваме да получим? 0,3, не ли така? Да, обаче поради спецификата на процесорите, че те работят само с степен на двойката, ние никога нямаме нещо, което е точно 0,3, нещо, което не е степен на двойката. То е, нали, с някаква приблизителна точност, близко до това число, но не е точно това число. Което означава, че резултата от това нещо няма да е 0,3, ще е нещо от сорта на 0,3, точка, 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 примерно някакви неизвестни числа, 2 или 1, някакви такива неща. Съответно, ако опитаме да сравним сумата на тези две числа с конкретно 0,3, това ще ни върне false. Реално няма да е едно и също число. Може като го принтираме, това да ни казва, абе, аз съм 0,3, нека го видим, но то няма да е точно 0,3. Console.logни ми. Примерно тук имаме, айде си го копнем, че мърз да пиша. Е така, казвам конзол огнем A плюс B, да видя колко е това като резултат. Стартираме и това, виждате ли, че е 0,3 точки, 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 4. Така. Това е точно поради спецификата на работа на процесорите, че те работят с степен на двойката и нямаме някаква точност съответно. Как бихме сравнили резултата от тези две числа с това число? Чисто логически, как бихме искали да правим сравненията? Нали, нямаме някакъв конкретен оператор, който да го прави вместо нас. Ако
вие, нали, с хартия ги смятате тия неща, имате едно и такова число, което с много малко се различава от резултата, който, с който иска да го сравните, примерно с 0,3. Какво бихте направили при сравнението? Единият вариант е да се опитаме да го закръглим, примерно надолу. Супер, това е чудесно решение. Друг вариант, други варианти някой? Чудесно, това също е решение. Можем да проверим дали разликата между двете числа е в някакъв позволен за нас диапазон. Примерно казваме, бе, ако разликата е от тук нататък, примерно 1 милиона от числото, няма проблем. 1 милиона не е толкова много, аз мога да си го позволя, нали, в това в моята програма. Ако разликата е от малко по-малко от 1 милиона, няма проблем, значи числата са приблизително равни. То това горе-долу е приблизително равното, което сме свикнали, когато решаваме някакви задачи, пишеме това число, нали, резултатът тази функция е приблизително равна на 3,33, примерно. Така. Съответно, това можем да направим. Други варианти? To fixed. Аха, честно не го помня това какво беше. JavaScript to fixed. Сега ще го видим. Това какво ни казва? Аха, гледай пръвно до е тука. Нали така? Окей, значи това ни казва, абе, гледа два символа след 10-та запетайка и сравнявай с тях. Чудесно, това ни върши работа. Реално какво можем да кажем? Абе, тук гледа един символ след 10-та запетайка, съответно ми го сравни. То всъщност това връща число. Стринг ли връща? Бре, сега ще го видим. Та, нека покажем първо, че let a b sum равна a плюс b. Тук имаме expected 0,3 и сега казваме, бе, конзола огни ми, абе съм, равно е на expected. Защо ползвам 3 равнота? Добре, 3-та равнота какво правят? Първо да кажем 2-та равнота какво правят. Ако това тук беше е така, като string, и това тук е число, да предположим, че са еднакви, те ще бъдат равни. Реално, въпреки че едната променлива е от тип string, а другата от тип число, когато сравнява с две равнота, интерпретатора се опитва да вземе стойността, която е в стринга и в числото, да ги касне към нещо общо, примерно към число, и прави сравнението, нали, на тия типове, казва, бе, стойността в този стринг отговаря на стойността, която, нали, репрезентира това число, съответно това ще ни върне true. Обаче, ако ползваме 3 равнота, вече гледа, абе, искам това да е число и това да е число, иначе винаги ще връщам false. Реално това ни проверя и типовете дали са едни и същи. Така, съответно искаме са едни и същи. И това сега като го стартираме, какво ни казва? Еми false. Що? Защото видяхме защо не са еднакви тия числа. Съответно, какъв е начина, по който можем да го избегнем това? To fixed, казваме, примерно, до една цифра след 10-та запетайка, искам да ми вземеш това число, стартираме го и ни казва пак false. Окей, конзола го е да видим какво сме взели. Може би това, защото ни връща string. Да, защото това връща string, съответно това нещо трябва да го каснем. Принтираме го и виждаме, че това е стрингче. Съответно... Моля? Е, така, би трябвало вече да ни върне true. Ето, защото, нали, така работи, да. Добре, съответно, ако искаме това да го ползваме като число, трябва да си го каснем към някакъв стринг. Как беше? Ами, примерно, по-битово или можем да направим с 0, можем да му кажем, отпред да му сложим едно плюсче. В момента, в който му сложим плюсче, интерпретатора казва, ви се опитваш да правиш така някакви неща, някакви аритметични операции, да събереш, примерно, това е тук, като няма нищо, все едно имаме undefined плюс нещо си. И му казва, искаш да събереш този стринг с нещо, а аз ще го касна към число. Другия вариант е да му кажа, ти си number от това. Реално на number му подавам в конструктора нещо, което искам да парсна, ще ми даде 0,3. И това сега, ако го върна на тройно равно, стриктно, нали, това е абсолютно равно, както обича Дончо да казва, и това би трябвало пак да върне true. Ето, върна ни true. Така. Може да се забавлявате доста с такива аритметични операции в JavaScript, да видите какво е поведението на езика при различни такива частни случаи. Те даже не са и толкова частни тия, и пак има някакви аномалии. Съответно,
съветвам ви да се позабавлявате чисто е така, да пробвате някакви стойности, като правите аритметични операции с тях, какво връща като резултат, за да знаете какво да очаквате от езика. Добре. Та, казахме, можем с някаква приблизителна точност да сравняваме floating point числа, както предложи колежката, правим разлика на двете числа и казваме, ако тази разлика е по-малка от някаква допустима разлика, която аз съм предефинирал, окей, значи числата са точни. Как можем да го направим това? Махаме това нещо. Дай ми A плюс B. Така. И сега казваме, добре, аз искам да ги сравня тия числа, прямо var r equal равна epsilon равно expected. Така. Искам да принтна дали са равни. И сега как ще направя сравнението? Ще кажа, абе, дай ми прямо тук се дефинираме като константа, прямо допустима някаква граница, по която да се разминават, прямо allowed deviation. И това ще ни е 0,00001. Е така. И сега правим следното нещо. Дай ми резултата от разликата между expected и това. Също ние трябва да знаем кое ще е по-голямо от другото. Можем да вземем абсолютна стойност на разликата между тия числа и да сравним с абсолютна стойност какво беше. Ами на числото минус 4 абсолютна стойност колко е? 4. Така, на числото 4 абсолютна стойност колко е? 4. Съответно, като направим разлика между тия числа, без значение кое е по-голямото, да не ни интересува от кое друго вадим, ние ще получим минус 4 или 4, примерно. И като вземем абсолютна стойност, ще получим, нали, това, винаги ще получим 4. И това нещо ще го сравним с допустимото отклонение, което сме си задали по-отгоре. И съответно правим следното нещо. Let deviation равна expected прямо минус epsilon. Така. Ами защото ако ние тук сме дефинирали отместването като положително число, и извадим от по-малкото по-голямо, това ще бъде отрицателно и то винаги ще е по-малко от положителното. Така. Затова искаме абсолютна стойност да вземем. Добре. И как вземем абсолютна стойност? Как можем да вземем абсолютна стойност? Мисля, че имаше някакви вградени методи. Mat.apps. Така. Добре. Другия вариант е да напишем ние някакъв начин. Прямо ако резултатът е отрицателно число, умножи го по минус 1. Ако е положително, дадем просто резултата. Така. Добре, вземем абсолютна стойност и сега казваме, абе, ако този deviation е по-малък или равен на allowed deviation, значи са равни двете числа, приблизително равни. Ако обаче това нещо ни върне false, значи не са приблизително равни. И сега това като го стартираме, би трябвало да ни върне true. И ето, ако си конзологнем deviation, на който сме получили, и допустимия, да ги сравним, нали, все пак. Е така, едно под друго. Ами виждаме, deviation, на който сме получили, е много по-малко този, който сме дефинирали. Реално това е 5 по 1 минус 17, това е много малко число, съответно то е значително по-малко от това, което сме дефинирали. Съответно, ако аз кажа горе, абе, моят deviation ще е, прямо, е това нещо, allow deviation ми. Също аз така мога ли да дефинирам числа? Че скоро не съм сигурен. Сега ще видим. Да. И ако това му казва, вече няма с 5,5, ами с 5,6. Така. Стартирам го. И също... Не знам. Какво се случи? Също не иска allow deviation да ни е по-малък от това, което получаваме. 5,4. Така. Сега ще ми върне false. Точно така. Значи това се еволюира успешно. И сега имаме това не е получения deviation, това не е получената разлика между числата. Това е минималната допустима, максималната допустима стойност, която сме дефинирали. И съответно резултатът какъв е при сравнението false. Защо? Защото не са приблизително равни спрямо тия правила, които ние сме си посочили. Така че е такива неща ще правите като програмисти. Няма проблеми, че езика не поддържа сравняване на
дробни типове, това е хубаво, защото ни дава възможност ние да помислим как можем да направим сравняване по типовете. Да вземем, примерно, до определен знак, който ни интересува след 10-та запетая, или да си направим такива неща с прецизност, която, нали, можем да допуснем, която да ни валидира, че числата са равни и така нататък. Добре, нещо неясно тук. Продължаваме напред. Булевите типове, говорихме за тях, те приемат само две стойности, true или false, 0 или 1, ако го гледаме от гледна точка на как работи компютъра, има сигнал, няма сигнал, така нататък. Знаем, че компютрите работят все още само с 0 единици. Защо? Ами всъщност 0 единица, дали има сигнал подаден или няма сигнал подаден. Така. И как можем да работим сега с булеви променливи? Можем да конструираме някакви експрешени, някакви изрази, които да ни връщат като резултат булева стойност, true или false. Ние това го видяхме в нашия код. Ето тук. Това е някакъв експрешен, някакъв израз. Нали, оператора в сравнение по-малко или равно. Това, предполагам, тези неща са сравнително ясни. Нали, въпреки че лекцията още не е дошла за оператори и изрази. Предполагам, че има някой, който не ги разбира тези оператори. Плюс, минус, по-малко или равно. Надявам се да няма. Ако има, е чудно как все още са тук. Така. Съответно, можем да принтираме резултата от този експрешен, можем да го сравняваме с други неща. Има едни специфични неща за JavaScript, че имаме не само true или false стойности, имаме true и false стойности. Какво значи true и false? Ами това означава, че някои числа, стрингове и така, някои стойности, които са различни от булева стойност, се интерпретират като true или false, когато ги използваме в такъв контекст. Примерно, празен стринг, до какво би се евалюирал? До false. Той е false стойност. Стринг с някакви данни вътре в него се евалюира до true стойност. Той ни връща true като резултат. Можем да го видим сега това нещо, защото е интересно. В принцип, това ни дава като възможност да сме по-гъвкави, без да се налага да сравняваме, примерно, стринга, да го по някакъв начин да го парсваме към булева променлива. Езика ни дава като възможност директно да ползваме тази специфика, че имаме true и false стойности. И реално аз тук кажа, примерно, empty string равно на това нещо. Ето, празен string, няма нищо в него. И после кажа, non-empty string равно на hello. Ей така, сега ние условни конструкции не сме учили още, но ще напишем една условна конструкция. Примерно, няма да пишем все още, ще кажем така. Искам да ми лоунеш резултата от сравнението на empty string, равно ли е на, примерно, на true. Това какво ще ни върне? Ако това е false стойност, а това е, нали, true стойност, какво ще ни върне резултата от сравнението на тия неща? Би трябвало да ни върне false, точно така. И това ще ни върне. Добре, после ако кажа console.logни ми non-empty string равно на true, това какво ще ни върне? Това при положение, че е true стойност и това е, нали, true булева стойност, би трябвало да ни върне true равно ли е на true? Еми равно е, да, съответно, като резултат true. Стартираме го да го видим. Може и да ви лъжа. Какво ни връща? False. Що ни връща false? Защото има вече друга специфика на езика, че когато тия неща ги ползваме по този начин в такива експрешени, ние всъщност трябва експлицитно тази стойност да конвертираме към булева. Как го правим това нещо? Един вариант, най-лесният вариант е да сложим удивителна отпред, две удивителни отпред. Каква е идеята? Оператора удивителна какво прави? Това е отрицание. Представете, че имаме удивителна true, какво ще е not true, това ще е false, нали така? Имаме отрицание. Реално, ако аз тук декларирам една променлива, примерно has lecture и в момента имаме лекция, това е true. Обаче, ако аз кажа console логни ми отрицанието на has lecture, това какво ще ми върне? False, точно така. Ако кажа, принтни ми отрицанието на отрицанието на has lecture, това какво ще ми принтне? True, точно така. Съответно, ние ползваме също нещо, ето тук, като казваме, дай ми отрицанието на non-empty string и това сега, за да ми даде отрицанието, първо трябва да вземе стринга и да го направи булева стойност. Интерпретаторът взима стринга, прави го на булева стойност, казва, понеже този стринг е пълен, отрицанието, нали, това е true стойност и отрицанието на true стойност е false. Супер, до момента
отспънят на това нещо, имаме false. После казвам, бе, дай ми отрицанието на отрицанието, демек искаме да се върнем към първоначалния state, и това ни казва, бе, отрицанието на false е true. Съответно, това ще ни върне вече булева променлива, която репрезентира стойността на този стринг като някаква трути или false стойност. Добре. Съответно, ако искаме това да го направим също горе, да работи правилно, правим това и казваме, е така, трябва да им сега горе false. Защо? Защото това е, абе, отрицанието на false е true, обаче отрицанието на true е false. Чудесно, върнахме се към първоначалния state. False равно ли е на true? Не. Окей. Okay. После долу казваме, отрицанието на true е false, окей. Okay. Отрицанието на false е true, супер. True равно ли е на true? Да, равно е. А това тук вече е, нали, отгорното нещо, което вие казахте какво ще бъде. Окей? Okay? По този начин можем да ползваме някакви променливи за булеви операции. Малко е странно на пръв поглед, но се свиква. Добре, какво друго имаме? Ами имаме, примерно, това хайде да не е empty string, да е примерно undefined var. Е така. И това няма да му задаваме никаква стойност. Това в момента каква стойност има? Undefined би трябвало. Така. Съответно, аз тук ако дойде и кажа console.log ми точка, това е стойността, нали, булевата стойност на това нещо. Горе ще го принтнем да видим всъщност, че е undefined. Така. Това е булевата стойност на undefined, true или false. Сега ще видим. False. Така. На undefined, това е ключова дума запазена в JavaScript езика, реално каква е тази стойност, когато имаме декларирана променлива, на която не сме задали стойност. Нейната стойност е undefined по стандарт. Съответно, undefined е false стойност, тя се интерпретира като false булева стойност. Добре. Какво друго имаме? Not a number. Можем да кажем тук none. Ти си none. None какво е? И то е false стойност. Съответно, какво друго имаме false? Минус едно мисля, че беше false. Това ще е negative 1. Минус 1. Това също мисля, че е false. Е така. Това им връща true. Що им връща true? С 0 ли беше? 0-та е false. Мисля, че отрицателите часа бяха false. И това е все пак. Това е JavaScript. Това съм аз. Аз не се кефа супер много JavaScript. Така че... Само минус ли? Еми нищо, защото минус не е велю в езика. Значи добър опит. Така. Infinity ако сложим. Съответно видяхме, че 0 видяхме ли, че е false? Да, видяхме. Infinity, какво е? Infinity е трути стойност. Минус Infinity обаче какво би трябва да е? Ми не знаем. Сега ще видим. Трути е също минус Infinity. Нещо друго. Нещо друго да пробваме да сетите. Минус 0. Минус 0. Не знам даже дали е валиден запис това нещо. Сега ще пробваме. Минус 0 е false. И най-вероятно просто минус 0 е 0. И го евалюира пак до false. Така. Да, то всъщност минус 0 какво е? Пак е 0. Така. Добре, нещо друго, което да пропуснахме. Undefined видяхме. None, infinity, 0, празен string. Обидето undefined, празен string, 0, false, нали, самата булева стойност. Това са false стойности. Нещо друго изтървам ли? Празен масив. Хайде да видим празен масив какво е. True е в празен масив. Нали? Няма някаква зависимост, просто как са решили хората, които пишат JavaScript езика. Така е. Празен обект. Какво е? Пак е true. Добре. Е така нататък. Ние май в презентацията някъде ги имаме описани всички трути и false стойности. Може да ги нямаме. Ще си ги видите. Ние май видяхме всички. Така. Добре, продължаваме нататък. Демо видяхме. За стринговете, какво друго да ви покажа за булевите стойности? Някакви въпросчета, ако сеща. Добре, няма въпросчета. Продължаваме с стринговете. Всъщност някаква почивка искате ли? Айде след 5-6 слайда ще направим една почивка. Окей. Okay. Добре, няма отговор. Продължаваме по моя график. Съответно, символите низове, какво представляват? Те представляват просто някаква поредица от символи.
затова се казва символен низ. Поредица от символи, които са долепени един на друг. Съответно, ние като пишем някакъв текст на тетрадка, това е символен низ. Можем да съхраняваме такива данни в тези контейнери променливи, които вече ви показах. Е тук, нали, казахме, че това е променлива. Тя е контейнер за данни. Съответно, можем да записваме данни в такива стрингове в променливи, можем да работим с тях, можем да ги манипулираме по някакъв начин, примерно да вземем символ на даден индекс. Какво значи индекс? След малко ще покажем, ако това го разглеждаме като масив. Ние за масиви още не сме си говорили, но нали, малко-малко ще се изясняват нещата. То в програмирането е малко странно, защото като искаш да обясниш нещо от основните концепции, понякога трябва да скочиш нагоре към не толкова основните концепции, после се върнеш обратно и обзето не е много така straightforward, прямо от А до Б да вървиш по един същи път, ами от А прямо трябва да минеш през Z и да се върнеш към Б. Така че нормално е сега не всичко да е ясно. Опитваме се максимално ясно да ги преподаваме нещата, но нали, трябва и малко напълно от ваша страна да ги разберете. Добре. Съответно, как казах, че декларираме стрингови стойности с единични или двойни кавички, обграждаме символния низ и вътре между тези единични и двойни кавички пишем символите, които искаме да бъдат записани. Съответно, както ви казах, ECMAScript 6 стандарта, той е стандарт за JavaScript, който е прият от World Wide Web консорциума. Ни дава възможност да правим стрингова интерполация, която е доста приятна. След малко ще покажем как. Добре, ми нека покажем как работим с стрингове. Ето тук някакви дема, аз предпочитам да ги пиша. Какво искаме да направим? Примерно искаме person, право равна Иван Колев, е така, и право message, равна hello, are you, ok, така. И искаме сега от тези два стринга, нали, аз ползвам двойни кавички, защото съм .NET GA и съм свикнал с двойни кавички, сега ще го правим, нали, по стандарта на JavaScript, така. Имаме някакви два стринга дефинираме, искаме тези два стринга да ги конкатенираме в някакъв друг стринг, който да принтираме на конзолата. Как го правим? И казваме конзола, огни ми. Резултата от person в кавички. Нека ви покажа сега стрингова интерполация, как се прави в JavaScript. Какво правим? Им ползваме ей тези backticks, които се наричат, наклонени. Как се казва това на български? Не, тилдата е друго. Тилдата е това. Абе, някакви тикчета, добре. Backticks. Ще говорим на английски, без това програмиране. Така, трябва да знаем английски. Съответно, какво ни дава като възможност, като отворим стринг да пишем с backticks? Реално това е едно, отваряме единични кавички, да пишем вътре стринга, само че ни дава възможност да изпълняваме експрешени вътре в стринга. Как изпълняваме експрешен? С тази конструкция. Долърче, отваряща, затваряща кадрова скоба. Реално, ето тук аз вътре, между тези две кадрови скоби, мога да напиша някакъв експрешен. Той експрешен какво е? Ами, примерно, мога да извикам променлива вътре, мога да извикам променлива плюс нещо, това се евалюира се и се подпъхва в стринга. Съответно, е такива неща мога да правя, това се нарича стрингова интерполация. И сега какво мога да кажа? Ами, искам ето тук да имам две кавички около това нещо, което ще извикам вътре и тук ще извикам персона. Реално това да ми е името. После ще кажа, този човек е казал нещо друго, пак между две кавички, пак тази конструкция, която ми позволява да подпъхвам променлива. Ето виждате, Visual Studio Code даже ми я подчертава както трябва, нали, като променлива. Все едно извикваме променлива, защото ние това правим. Даваме така приятен syntax highlighting. И тук мога да кажа, абе, подай меседжа, извикай меседжа. И сега какво ще се случи? Ами, тия неща се извикват, евалюират се и се подпъхват вътре. Между етия, нали, между този и този символ се подпъхва нещо, резултата от операцията, която съм извикал. Между тези и тези кавички ще се подпъхне операцията от извикването на това нещо, този експрешен тук. И като резултат ще им върне един конкатениран стринг, който как изглежда, и принтираме го, да видим как изглежда. Така, забрах точка и запетайка, обаче в JavaScript това не е проблем, по принцип можем да не слагаме точки и запетайки. Сравнително толерантни са интерпретаторите, за такива неща не се стържат и не гърмят. Както знаем, в C# това даже няма се компилира. И като резултат какво ни върна? Ами върне този целият стринг. Реално тук се е подпъхнала стоеността на person променливата, тук се е подпъхнала стоеността на message променливата и ние имаме вече някакъв
резултантен стринг. Добре, това как можем да го постигнем също? Var result yet another result. Така. Това как можем да го постигнем с стандартното конкатениране на стрингове в JavaScript, което преди години се е ползвало, когато е няма такава стрингова интерполация. Ами, много лесно, просто казваме един стринг плюс друг стринг и какво се случва? Ами, плюс знака, знае как да работи с стрингове, какво прави? Хваща един, хваща другия и ги долепя един с друг. Това прави оператора плюс при работа с стрингове. Да? Ами то е това отзаде се интерпретира до това, което ще напиша след малко, реално с плюсове. То това просто интерпретатора, да, едно и също е просто като синтакс е малко по-приятно за девелопера да го пише. Иначе до едно и също нещо се интерпретират. Така, добре, това нещо как можем да го напишем? Ми казваме, абе искам сега, отварям един стринг, слагам кавичка, или слагам една кавичка, плюс, какво искам да сложа? Името на човека, който говори, плюс, затваряща кавичка, за да получа, нали, ей това, тази част от стринга. Окей. После, какво ми трябва? Тази точка, две точки, space, тиренце, още един space и можем да сложим тук и кавичката. Реално това в момента е тази част от стринга, която сме написали. После казвам, към това ми добави кое? Меседжа, другия стринг, и към него ми добави ей това нещо, нали, затваряща кавичка. Бам, затваряща кавичка. И реално, това нещо е абсолютно еквивалентно на това долното нещо, като резултат. И то даже ако имаме, ако можем това да го проследим до какво се интерпретира, то се интерпретира до това долното. Просто като девелопери на нас ни е малко по-лесно да напишем това, защото да не си играем с плюсове, отваряне, затваряне на сумата и кавички, ами да напишем горе-долу това, което е доста по-смислено. Добре. И както казах, тези неща са еквивалентни, нека ги логнем и двете, едно под друго, да видим, че не ви лъжа, може и да ви лъжа, така. Стартираме го и виждаме, че абсолютно едни и същи стрингове са се билднали от, нали, двата експрешена. Добре, както казах, оператора плюс при стрингове просто конкатенира единия стринг към другия стринг, нали, и това ни връща някакви смислени резултати. Добре, въпросата до момента? За кое? С обратна черта. Кое с... Това ли? Да. В смисъл? Какво искам да ескейпнем това ли? Да. Ами давай, няма проблем. Само можем така да си го ескейпнем, пак ще даде същия резултат. Просто, нали ви казвам, те са сравнително толерантни са интерпретаторите в днешно време и, нали, това, понеже в JavaScript, когато е между такива кавички, не е някаква запазена ключова дума или израз, или символ, и няма проблеми да се да не се ескейпва. Това е идеята. Така, но ако евентуално тук е с такива кавички и искам вътре да сложа, ай служи, не? Е, такива кавички, може би ще трябва да ги ескейпна вече тях. Така, и това нещо, при този случай да, можем да ги ескейпваме и то трябва, защото иначе няма да работи, но когато са различни външните и вътрешните кавички, няма проблем, без да имаме ескейпване. Добре, някакви въпроси до момента? Така, тук имаме някакви примечета, можем директно да, както видяхме, някакви стрингове, е това е стринг, можем да го конкатенираме към друг стринг, няма никакъв проблем. Това нещо като го екзекютна, просто ще ми върне, нали, съответното нещо. Конкатенирам. Добре, друго за стрингове. Видяхме true и false стойности от стрингове. Празен стринг какво беше? False, пълен стринг, true. С, нали, забележка, че за да ползваме булеви стойности, правим това нещо. Така. Добре. Продължаваме напред. Друго нещо важно, знаем, че символите при компютрите се записват в някакъв формат. В някакъв стандарт, който знае как да ги визуализира тия стрингове. Съответно, ако аз напиша един документ, ей тук е примерно на кирилица, какъв документ, текстов документ, някакво име, окей. Нека да отида да му кажа, абе, искам, тук да има примерно, здрасти, как сте? Ей така, и това нещо да го запиша в
файл, CFS, в някакъв формат, който не разбира от кирилица. Примерно тази формат. Записвам го, окей, и сега какво ми казва? Извинявай, съответно този файл съдържа символи, които са в Unicode формат и те ще бъдат загубени, ако се опиташ да го запишеш в ASCII encoding. Съответно, за да запазиш тази информация, която нали, не е в поддържания формат в момента, смени типа на файла, смени енкодинга. Как сменям енкодинга? А имам тук казвам здрасти, CFS, примерно в Unicode или в UTF-8, един от двата. Така, сейфам го в Unicode, окей, и това нещо вече, като го отворя, нали ще го видя. Ако се опитам обаче да го запиша в ANSI, Save, Yes, окей, и сега ако го отворя, той не знае какво е записал, защото не ги познава тия символи. Този енкодинг не разпознава тия символи. Аз може да знам какво съм написал, обаче в момента, в който сейфам файл в грешния енкодинг, тази информация вече не може да бъде прочетена. И това нещо не е обратимо. Това са просто, понеже този текст в редактор, когато види непознат символ, го замества с въпросителна. Аз тази въпросителна няма как да възстановява оригиналните данни. Така че внимавайте в какви формати записвате данните. Също и при браузърите. Ако искаме да рендерираме нали, някакъв вид символи в определен енкодинг, примерно, ако имаме арабски букви, еме това нещо не се поддържа от всички енкодинги. Съответно, трябва да ползваме Unicode или някакъв друг енкодинг, който поддържа писането на такъв вид азбука. После, ако искаме някакви японски символи да визуализираме и да можем да ги четем, да правим някакви операции с тях, ми трябва да ползваме пак някакъв енкодинг, който поддържа това нещо. Съответно, стринговете в JavaScript ползват Unicode. Unicode поддържа около 11 или 20 различни азбуки, много числа и символи и така нататък. Гръцка, арабска, японска и така нататък. Не ги знам всичките и аз. Съответно, какво имаме в момента? Ми ансалам алейкум, някакъв стринг, който... Да, какво значи това? Здравей, да. Добре, супер. Съответно, имаме и нали, някакво листенце японско. Това всъщност, този символ, дали ще го разбере Google Translate? Е, естествено, това са Google все пак. Така, отваряме Google Translate. Chinese detected, leaf. Ми хубаво, листенце. Окей, okay. Съгласен съм. При положение, че... Еми, явам толкова си млад. Какво правим? Я видим сега Japanese имаме ли? Не може да няма. Къде е Japanese? Така, leaf. Е, същата работа. Добре. Така, забава. Ми, нека видим тия неща всъщност ще ни се визуализират ли в VS Code-а. Ей така, ако направим. Също тук alert, знаете ли какво прави? Изкарва едно поп-ъпче на HTML документа. В момента, понеже нямаме HTML документ, искаме да се го логнем на конзолата. Така. Сега, друго интересно нещо, че можем да имаме променливи именувани с кирилица в JavaScript. Няма проблеми. Съответно, компилаторът ги разбира тия неща, интерпретаторът ги разбира тия неща, не му е проблем. Сега, ако го стартираме, ето виждаме, асалам алейкум, това е кирилица и листенци на японски. Съответно, не се е загубила тази информация, защото ако това нещо сега пак го хвана, примерно, и се опитам в ето текстов документ да го запиша, CFS, ANSI, това какво ще ми кажа? Хубаво, аз не разбирам това какво е. Аз казвам, окей, не ме интересува, че не разбираш, искам да сейфам документа. Да, а после отварям го. Какво съм писал тук? Ми няма как да разбера, защото нали, сам съм си карал автогол. Ако обаче го запишем в Unicode, Save, няма да има проблеми, после да го прочетем. Да го прочетем. Прочитаме го. Така. Няма проблеми да го прочетем този арабски символ. Та енкодингите са важни, също ако това нещо сега се опитаме да го изпринтим в браузъра, в някакъв HTML документ, искате ли да видим какво ще стане? Без да сме дефинирали някакъв енкодинг на самата HTML страница. Хайде да видим. Все пак другите неща не са толкова интересни, тия са по-интересни. proindex.html. Вие HTML вече знаете, нали така? HTML, имаме с някакъв head, имаме с някакъв body. Съответно, в това body какво имаме? Ми казвам, бе, дай ми един UL, в който какво има?
имам няколко лита, тия лита имам някаква кирилица, име хикс, така, и това го имам по 5 пъти. И нека видим, ако аз творя този документ, дали ще ми се визуализира тази информация на кирилица. Отварям документа, визуализира се. Що се визуализира? В принцип, като не съм дал енкодинг, не би трябва да се визуализира. Хрома си го добавя сам ли? Айде видим някой браузър, дето не е толкова хитър. Всъщност, ето, музилата не е толкова хитра, тя не си добавя енкодинга и съответно виждаме някакви караконжули тук, не знаем това какво е. За да видим кирилицата, какво трябва да направим? Трябва да имаме тук в хеда и да сложим един мета-таг, който подсказва на браузъра, какво имаме тук. Казваме, дай ми някакъв чарсет, какъв чарсет, прямо UTF-8. От UTF-8 разбира от кирилица, съответно, в момента в който аз тук рефрешна, бам, вече браузъра също разбира от кирилица, защото ние сме му казали, започни да разбираш от кирилица и ни визуализира тази информация. Добре, това са важни неща. Да не се чуете, ако случайно нещо ви изгърим по сайта, що гърмим и най-вероятно нямате подходящия енкодинг и така нататък. Та, тия неща са по-важни, отколкото тия примежета, които може да си видите и вкъщи, общо взето. Добре, продължаваме напред. Една почивка да направим? Добре, хайде една почивка 5-10 минутки и продължаваме после. Окей? 10 минутки. Продължаваме с лекцийката. За стрингове остана да се поговорим. Всъщност, какво са тези стрингове отдолу? Ние за масиви все още не сме говорили, но стринга можем да го разглеждаме като масив от малки керактърчета, малки чарове. Какво означава това? Това означава, че ние можем да му достъпваме елементите по някакъв индекс. Реално, е тук много хубаво е показан масива всъщност какво е. А имаме си една клетка, в която можем да запишем един символ, втора клетка, в която записваме втори символ, трета клетка, в която записваме третия символ и така нататък. Затова и стринговете са доста по-големи като размер чисто на променливата, отколкото чаровете, защото нали, един стринг има няколко N на брой клетки за всяко чарче. Така. Каква е идеята? Идеята е, че ако това го разглеждаме като един масив, тази клетка е с индекс 0. Защо с индекс 0? Защото в програмирането започваме да броим от 0. Тази клетка е с индекс 1, тази клетка е с индекс 2, тази е с индекс 3. Съответно, ако аз искам да взема буквичката J, кой индекс трябва да достъпя? Индекс 7. Съответно, как го правя това нещо? Нека си напиша едно стрингче. Примерно, const myString равна, какво беше това? Hello. Hello, запитайка, JavaScript. Ей така. Съответно, както ви казах, това можем да го разглеждаме като един масив, който изглежда по този начин. Това е нулев индекс, първи, втори, трети, четвърти, пети, space също е на индексче и така нататък. Добре, аз казах, че искам ето тук да достъпя това нещо. Как го достъпвам? Имаме един оператор, който на следващата лекция, като се изгледате, ще видите. Той е оператора квадратни скоби, т.е. за достъпване по индекс. Също така в C-Sharp се нарича индексатор. В C-Sharp можем ние на нашите класове да си предефинираме. Всъщност, Стивън, води ли ви за предефиниране на оператори и за индексатори, как може да се правите? Той май днеска ще ви води всъщност, някак да ви е водил, така че добре. Да не задълбаваме в това. Как достъпваме по индекс някакъв елемент? Много лесно, ползваме този оператор, който е за достъпване по индекс. Казвам myString, отваряме и затваряме кадровете скоби и казваме индекса, от който искаме да вземем буквичката. Сега, примерно на нулев индекс, нека видим какво има. После нека видим, примерно на седми индекс, какво има. И да се принтираме и целия масив. Целият стринг по-скоро. Така. Сертираме го това нещо и казваме. Това ми е нали, целият стринг, нашото стрингово масивче. И сега казваме. На нулев индекс имаме буквичката хаш. 0, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. На 7 индекс имаме буквичката J. Супер, по този начин ние можем да достъпваме съответно тези елементи. Обаче, идва момента, в който трябва да се поговорим малко за string immutability. Реално аз мога да достъпя тези елементи, но мога ли да ги променя? Ако дойда тук и кажа прямо myString от 7 индекс, сега да е равна прямо хикс. Това мога ли да го направя? Нека видим и да принтирам, да видя резултата, какво ще бъде. Така, стартирам го
Какво се е получило? Ми нищо. Защо? Защото стринговете по принцип са с read-only. Ние не можем да ги променяме. Ако искаме да променим някакъв стринг, всъщност той не се променя стринга, а ми се създава нов стринг, който ни се връща като резултат. В случая аз казвам, бе добре, вземи ми нали, чарчето, което е на 7 индекс, окей, и му присвои стоеността хикс. Да, ама това няма да стане, защото както казах, стринговете са immutable, те са само read-only. Може да ги разглеждаме като read-only полета, които не можем да променяме. И всъщност, ако аз искам да кажа const.myNewString равна myString и примерно да му кажа, бе, то myString искам да му добавиш примерно удивително отзад. Това какво ще се случи? Ами ще взема стоеността, която е записана тук и ще добавя към тази стоеност удивителна и резултата от това нещо ще го запиша в новата променлива. Реално няма да дойде ето тук, няма да дойде в ето string да подпъхна ето тук една удивителна и нали, това цялото нещо да ми е myNewString, всъщност да сочи към myString, просто към променен myString, ще ми създаде нов string. Така. Обзвет всяка операция, която прилагаме върху някакъв стринг, примерно индексъв, substring, за тези неща по-нататък ще си говорим, плюс, плюс равно и така нататък, те не ни променят по никакъв начин съществуващия стринг, просто създават нов и ни връщат новия стринг. Това е важно. Не можем да правим такива неща. Не можем да се променяме съответно стринга по този начин, някакви негови елементи. И това е важно за като цяло програмните езици. Доста програмни езици така приемат тази идея за string immutability. Така че свиквайте. Добре, какво друго за стрингове да ви кажа за момента? Нещо, което евентуално не съм показал. Не се сещам. Продължаваме напред. Така. Как можем да парсваме някакви стойности към други стойности? Първо ще започнем с парсване на стринг към число. Вие в домашната имате първо една solve функция, която да напишете. Тази solve функция, нали, във всяко едно домашно, имате да напишете някаква solve функция, която приема един параметър, аргументи. Те аргументи ви се подават като някакъв стринг и трябва да ги парснете. Съответно, как можем да парсваме аргументи? Ами ако получаваме просто число, имаме няколко начина. Видяхме с плюс, с побитово или, с нула, с number, като подаваме стринга в конструктора на number, и с parsing, това е една функция, която в момента също ще разгледаме, parseFloat. По принцип, тия са най-културните неща, parsing, parseFloat и number са най-културните начини, по които да правим кастване. Тях трябва да ползваме. И те какво ни дават като възможност, ние можем да парснем някакво число, като искаме да вземем само цялата част на това число или искаме да вземем цялото число като число с десетична запетая. Съответно тогава ползваме parseFloat и някак ги разгледаме тия примерчета. Ако направим е така, само че това ще е 12,3 така. И искам да логна parseInt от numberString и parseFloat от numberString. И сега идеята е, че това би трябвало да не е 12, това би трябвало да не е 12,3. Или да гръмне едно от двете. Сега ще видим. Така, ето, нали, едното ни върна 12, върне само цялата част от стринга, който презентира някакво число, репрезентира някакво число, другото ни върна нали, цялото число с десетичната запетайка. И някаква прецизност. Добре. Пак ви казвам, това ако е невалидно число, стринг, който репрезентира невалидно число, ами ще гръмне някои от функциите. Или не гръмне. Добре. Ами супер, значи какво правят тия функции? Почват число по число. Бе, ако сложим е тук. Нота number. Еми окей, това отново е JavaScript. Нали? Явно поведението е, почва да гледа, докъдето намира числа, взима, в момента в който спре да вижда числа, това го маха. И нали, връщат само числата, които е видял. Добре, това също беше хубаво да го видим. Това са начините, по които можем да парсваме от стринг към число. Можем и, както ви казах, с console.log плюс от number string. Ей това нещо. Също ще ни върне, всъщност това вече ще ни върне none, но ако си го върнем към нормално число, това ще ни върне числото, както ви казах. Интерпретатора вижда знака плюс, вижда аритметична операция и казва, бе аз трябва това нещо да го интерпретирам, да го касна към някакво число. Другия вариант е number, като подаваме стринга в конструктора на number,
това ще ни върне отново число. Ето, пак върна число. Трети вариант, какво беше? Console.logname, number string, побитово или с 0, и това ще ни върне 12,3, всъщност 12. Така, защото маха десетичната, всичко след десетичната запетая. Добре, това са начините, по които можем да парсваме някакви числа. За друг дали се сещам, май за момента не. Кое? По едно. Можем да правим това, можем да кажем следното нещо, което е почти еквивалентно на този плюс. Можем да кажем number е string. Number string. Така. Плюс 1, минус 1. И мисля, че това ще ни върне отново стойността. Всъщност, както си казахме за приоритет на операторите, ще предстои да си говорим. Добре, аз се отказвам. Пиша този език. Така, това би трябвало да ни върне 13,3 минус 1 12,3, нали така? Да, ама не. Това е JavaScript. Чест казвам, нямам обяснение това, що връща 11,31. Някои идеи? Плюс 1 май да добавя като стринг от зали просто, след точка 3, после вали 1. Аха, точно така. Точно така прави. Всъщност, дали така прави? Да. Ако умножа по 1. Само секунда. Ето, апенна го, апенна единицата като стринг към нашия стринг. Съответно, какво беше вашето предложение? Да умножа по 1. Добре. Това го каства също. Абе, имаме си начини, по които да каснем число. Само нека да нямаме. Изберете си един. Както ви казах, най-културните са и тия, защото са и най-значити. Само най-експресивни са, най-много се разбира какво се случва. Защото като видим number string, примерно ако видим тук person name по 1, някакви такива неща, вече започваме да се заплитаме. Да. Бавнички са. Съответно, мисля, че плюсът е най-бързото. И това не знам всъщност, но това вече ни сече от десетичната запетая нататък. Може би това е най-бързото, но плюсът пък ни дава, нали, цялото число. Добре, имаме с начин за парсване на стрингове. Към булиан? Ами за какво ни е функция, като тя не е това? So, често казвам, не помня, parseBool, ми нямаме. Има parseInt, parseFloat. boolean.parse. Ми често казвам, нямаме. Добре, но имаме това, което е в JavaScript света, това се ползва навсякъде, хората го разпознават, така че това се ползва. Добре. После, какво имаме? Ми, тук показахме някакви неща. Това с number го показахме, с умножение, с плюсче. Окей, нищо не е ясно. Undefined, null value-тата. А, да, null също е false стойност. Това забравихме да покажем. Null също е false стойност. Ако се опитаме да направим, нали, някакъв expression, който ползва булеви стойности, null ще ни върне false. Така. Бе, та ключовата думичка undefined, както ви казах, се апендва автоматично, се присвоява на тази променлива, когато ние експлицитно не й зададем стойност. Тук, когато нямаме равна 5, примерно, експлицитно тази стойност става undefined. Сега като логнем това нещо, виждаме, че ни принтира undefined. Можем и да присвоим изрично на променлива undefined. Каква е идеята? Ми идеята тук е евентуално да нулираме някакви стейтове, някакви състояния, и да кажем, бе, тази променлива няма никаква стойност в нея. Ако искаш, ако логиката ни е такава, че взима променливите, които нямат стойност, и им слага някаква стойност, това може да ни послужи в такива случаи. Какво друго имаме? Имаме null ключовата дума, която ни казва, абе, сега, каква е разлика между null и undefined? Ми, не знам. Само ходете, питайте хората, де са писали езика. Null по принцип, в другите езици, какво означава? Ми означава, че тази променлива не сочи към никаква памет, не сочи никъде обзето. Тази променлива е така волатилна, можем да го кажем, летяща в пространството. Undefined, какво значи? Ами тази променлива просто не е дефинирана. Ами да, ама каква е между null и undefined? Хори, питай. Добре. И null също е false, както ви казах.
но undefined и null не са едно и също нещо, но в JavaScript представлява някаква просто празна стойност. Сега какво значи празна стойност? Ми undefined, тя е празна стойност. Добре, няма задълбавям в тези неща, защото не са и толкова важни. По-скоро undefined не дефинира, че променливата все още не е дефинирана, са няма конкретна стойност. Да, ама тя тук може да е имала, после да изрешва да сме и казали, бе, сега нямаш стойност. И това е разлика между това и това, и не знам. Добре. The variable type can be checked at runtime. Това означава, че ние можем runtime, докато се изпълнява програмата, да проверим типа на някаква, също да проверим какъв тип стойност складира някаква променлива. Как го правим това нещо? С ключовата дума type of и тук подаваме съответно променливата, на която искаме да вземем типа. И това как работи? Ами в случая, ако хикс е приема някакво число, type of хикс ще ни върне number. Така. Ако имаме това нещо, създаваме нов обект, който в себе съдържа числото 5. Нали, това е, нека видим това дали е еквивалентно на... Имаме това, имаме... Само че да си го прикърваме. Имаме var y равна number от 5. Сега, ако тук логна същите неща, само че за y, ще получа ли същия резултат? Нека видим. Някакви предположения? Нямате предположения, защото това е JavaScript. Така. Съответно, какво ни връща? Хайде тук един празен ред за диференциация малко. Така. Първото ни казва, абе, ние сме създали нов обект от тип number, който има стойност 5. Супер! И това всъщност като резултат изглежда по този начин. За момента няма си говорим за масиви обекти, просто го споменаваме, а другото, без ключовата дума new, без изрично заделяне на нов обект, просто ни парсва нещото, което сме подали тук, дали ще е число, дали ще е string, дали ще е нещо друго. Ако дам bool, примерно true, това дали ще ни върне 0 или 1. 1 ни върна, ако дам false, ще ни върне 0. Така, добре. Та това нещо просто ни връща числото, не някакъв конкретен обект. И виждаме, че тук типа е object, тук типа е number, тук стоеността е number със стоеност 5, тук стоеността е директно 5. Така че има разлика между, нали, тези две синтактични конструкции и трябва да внимаваме коя ползваме. Добре, друго нещо, ако кажем x е равно 0 и принтираме типа на x, това ще ни върне отново object. Обаче ако кажем x е равно undefined и принтираме типа на undefined, на хикс, това ще ни каже, бе, ти си от типа undefined. Реално, object, undefined, number, string, това са отделни типове, които съществуват в JavaScript езика. Добре? И по този начин всъщност можем да по типа на променената можем, нали, да правим някакво разграничение, когато си конструираме логиката. Добре, какво друго? Най-честа грешка е, примерно, пишем някакъв обект, който извиква функция, тази функция се очаква да върне обект, само че, нали, не сме си защитили достатъчно кода и тази функция вместо да върне обект не връща нищо или връща undefined или none или нещо друго такова. И най-често е върху undefined да извикаме друга функция, върху върнатия обект да се опитаме да извикаме друга функция и да ни каже undefined с нова function, примерно. Е такива неща. Доста ще си блъскате главата с тия работи, докато свикнете, но това е нормално. Аз съм си блъскал главата, всички, които водим. И ние, нали, първоначално не ни е изглеждал много приятен този език. Абе, свиква се, JavaScript си има много плюсове. Нали, първо в C-Sharp, якото е, че имаме static code checking, static code analysis, не ни дава compile time да правим много глупости. Да, обаче JavaScript ни дава свободата да си така дефинираме runtime някакви обекти, да им променяме типа runtime. Това е удобно от една гледна точка, че не се налага да дефинираме много класове, да правим някакви сложни кастване и така нататък, но пък е неудобно от гледна точка, не, че приложението като разрасне много и този код някой трябва да го поддържа, съответно и почна да се комуникират отделните модули един с друг, почват вече да става дебъгването ужасно, кода почти не се чете и затова са хората са измислили езици като TypeScript, въвеждат нови стандарти като ECMAScript 6, където интродюсват класове, пропарта и така нататък, за да се направи писането на JavaScript малко по-приятно и малко по-лесно. Но все пак трябва да минем през някакви основи. Добре, видяхме как се декларират променливи. Какво ни трябва да декларираме променлива? Ми ключовата дума let, var или const, която ни определя как да се запише тази променлива
в паметта и как да бъде достъпна от нашия код и какви операции можем да правим с нея, дали да можем да я променяме или не, дали да можем само да я четем. Променливата има и идентификатор, реално името на променливата, и можем да инициализираме с някаква стойност, като това, тази стъпка е с квадратни скоби, понеже не е задължително. Ние тук можем да кажем точка е запетайка, само я дефинирам и по-надолу ще инициализирам. Така. И сега тук имаме някакъв пример как сме дефинирали променливи. Не е интересно, гледахме и тия неща вече. Нека си поговорим за това какви символи може да съдържа името на една променлива. Ами тези идентификатори на променливите могат да съдържат буквички от... Видяхме, че могат да съдържат кирилица и алфа-нумерик керактер, примерно кирилица и латиница. Могат да съдържат цифри от 0 до 9. Важно да споменем, че буквите могат да бъдат всяка една буква от Unicode формата. Буквално можем да пишем код на арабски. Нали, няма проблем, това ще се изпълнява, ще се еволюира от браузъра. Можем да пишем код на японски, каквото ни кефи. Това също е якото на JavaScript. В някои други езици, примерно в C-Sharp Mania, можем да пишем код на японски и на арабски. Така. Добре, че не можем, че индийците ще да ни превземат. Underscore можем да ползваме за начало на променливата, също и някъде измежду символчета на променливата. Можем да ползваме доларче. Това са единствените позволени символи, които да можем да вмъкнем в името на някаква променлива. Съответно, с какви конкретни от тези символи може да започва името на някаква променлива? Единствено с доларче, с долна черта и с някакъв летър. Съответно, с цифра не може да започва променливата и ние сега ще го видим това. Това е конвенцията. Друго важно нещо, че името на променливата не може да бъде същото като някаква ключова дума в езика. Примерно, променливата не може да се казва new, не може да се казва undefined, undefined май може, сега ще видим. Не може да се казва null, не може да се казва function и така нататък. Тия неща са запазени ключови думи за езика, съответно, ще ни подчертава в червено или просто кода няма да се изпълни този ред конкретно. И каква е конвенцията? Ми променливите ги пишем и функциите ги пишем в camel case. Какво е camel case? Ами реално името ни изглежда така. Започва с малка буква, примерно var, absolute, number, value. Променливата или функцията ни започва с малка буква. Всяка следваща дума започва с главна буква, за да можем, нали, лесно да диференцираме тези думи, защото ако всички са с малки букви, е така, нали, вече това е по-малко четимо, отколкото ако имаме големи букви. Съответно, това защо се нарича camel case? Ами защото и прилича малко на камилка, е така, имаме една гърбица, втора гърбица, е така нататък. Имаме и kebab case, който е стандарта за именуване на файлове в JavaScript, буквално така се нарича kebab case. Той къв е? Ами, ако искаме някакъв файл с по-дълго име, примерно comparison file.nesto.js. Реално kebab case е това. Имаме думичка с малки букви, тиренце, друга думичка, тиренце, друга думичка. И това, нали, прилича малко е така на kebab някакъв. Затова се нарича kebab case. So, не съм го измислил аз, това е от community-то идва, някой друг умник го е измислил. Така. Това е правилният начин за именуване на JavaScript файлове. За именуване на JavaScript променливи функции, camel case. В C-Sharp какво ползваме? За именуване? Pascal case. Добре. Така. Съответно, това е, кои са добрите практики при писане на променливи на функции? Ами те трябва да имат достатъчно описателно име, за да знаем тази променлива какво складира. Примерно, променлива с име A и B не е добре именувана променлива. Какво е A и B? Това 15, това 5, това 18, какво е? Чушки, домати, килограми, какви са тия неща? Съответно, едно правилно име би било, примерно, const amount in dollars и тук пиша 100. И това вече разбираме, че са 100 долара. Ако напиша примерно само amount и напиша 100, какво е това? Количество, ама какво е? Пари ли е? Чушки ли е? Боб ли е? Вода ли е? Какво е? Милилитри ли е? В това мерна единица? Така нататък. Съответно, стараем се нашите променливи да ги именуваме правилно и достатъчно описателно, така че кода да се чете буквално като текст. За тия неща повече говорим в курса по качествен програмен код. Там са доста интересни нещата. Съответно, в момента се учим да програмираме, по-нататък се учим как да програмираме добре, че да ни писват колегите, които четат кода.
И по-нататък вече ставаме мастър накрая, но до там има време. Съответно е препоръчително да се ползват латински букви, като цяло не само латински букви, ами латински наименования на нещата. Защо? Ами, защото всеки програмист поназнаява някакъв английски. Ако индийците си пишат променливите на индийски, българите си пишат променливите на български, американците си пишат променливите на американски, на английски, съответно, какво се случва? Ами случва се, че аз като един българин отивам да работя в Индия в някакъв екип и не разбирам нищо от кода. Що? Защото не знам индийски. Това не е окей. Това не ни позволява, примерно като имаме source control системи като GitHub и искаме да контрибютваме към някакви open source проекти. Ако тия open source проекти са написани на език, който ние не разбираме, ние няма да можем да контрибютваме към този проект. Няма да можем да работим окей в екипа, когато не разбираме езика, на който е написан кода. Идеята е да има някакъв универсален език, на който да се пише, нали, да може да се чете, да могат всички хора от всякакви етноси, раси и нации да могат да работят заедно по този код. Съответно, езика налага някакво ограничение и се стараем да сме максимално универсални, максимално така широк обем от хора да обхващаме с нашия код. Широк обем от хора, който да разбира този код. Добре, съответно, по принцип не е много окей да са супер дълги имената, но е по-добре да са достатъчно дълги, че да описват всичко, а не да са достатъчно къси, че да залъгват само по някакъв начин какво прави тази променлива, какви данни съдържа или какво прави някаква функция и какво е нейното поведение. Съответно, по-окей да ви е дълго описанието на променливата или на функцията, отколкото да е късо, но не е описателно. Така. Променливата са case sensitive, това означава, че ако аз тук напиша amount in dollars и долу напиша console логни ми amount in dollars, без да имам, нали, тук главна буква и тук главна буква, ами това няма да работи, това ще ми каже undefined. Стартирам го и то всъщност даже не ми го принтира, защото не разбира какво е. Супер. Добре. Така че имаме case sensitivity, трябва така да ни изглежда променливата, че да работи. Стартираме го. То не изкарва нищо. А, защото пиша в файл, който не стартирам. Добре, защото всъщност е това стартираме в момента. Така. И тези неща ще ги изтрием. И от, нали, така разпознава променливата, ако това го променя да е малко и, няма да я разпознае. Ще кажа, бе, сори. Това нещо не си го дефинирал, не знам какво е, бам грешка и спирам да изпълнявам код. Добре. Друго. Тук имаме някакви примери как можем, нали, как правилно са декларирани променливи. Както казахме, това е правилно, но не е окей от гледна точка на конвенции, защото някой от USA като види този код няма да знае поздрав какво е на български, освен ако не знае български. Тупак, супер, значи може да започва с долна черта името на променливата, но не може да започва с цифра, след малко надолу ще видим. Можем да ползваме new, ако, нали, не е малко n, защото new всъщност е ключова дума в стандарта. Тия вече са някакви по-стандартни, които сме ги разглеждали. И нека видим някакви некоректни декларации на променливи. Това е некоректна декларация на променлива. Реално не можем да ползваме запазените ключови думи за езика и не можем да започваме с цифра. Реално това също няма да се евалюира до правилен джаваскриптски код. Така. Добре. Ние видяхме вече как присвояваме някакви стойности на променливи с оператора за присвояване равно, който е бинарен оператор, защото, нали, приема два операнда. Отляво е променливата, към която присвояваме стойност, отдясно е стойността, която искаме да присвоим на тази променлива. Така. Съответно, идентификатора на променливата е отляво, стойността е отдясно. Как изглежда това? Еми, е така. Това е идентификатора, това е стойността, това е оператора за присвояване. И какво казва? Бе, вземем тази стойност, я набухай тук. Така. Добре. Както казахме, стойностите могат да са от всякакъв тип. Защо? Защото JavaScript ни го позволява това нещо. Нямаме строга типизация. И можем да правим така наречените каскадни асайнвания на някакви променливи. Примерно мога да кажа var x равна y равна z равна 1. И това сега какво ще направи? Както казах, отдясно наляво се евалюира този код. Хващаме 1, присвояваме го на z.
Супер, обаче Z, стойността му се просвява на Y, стойността на Y се просвява на X и реално с един ред ние сме дефинирали три променливи и сме им присвоили стойност. Това принцип не е добра практика, защото при тия каскадни операции може да възникнат някои проблеми при присвояването и не е толкова ясно какво се случва. Да, и в C-Sharp може да го правим това. Като цяло в доста, често не се сещам в момента в език, който да не можем да го правим. И това, ако сега се опитам да логнем X, Y и Z, те ще бъдат с една и съща стойност. Сега интересното е, явно не ми ги дефинира, така че това няма да стане. Защо? Защото Y в момента не е дефинирана, Z също не е дефиниран и аз ако искам това да го направя, трябва да кажа var x, y, z, дефинираме ги първо и после направи присвояването. В C-Sharp това е вече възможност на един ред да го направим. Тук явно не е. Добре. И съответно виждаме стойността една и съща. Добре, обаче аз ако дойде и кажа тук y е равна на 2, ще се промени ли стойността на x или на z? Това е на x в случая. Ако да, защо? Ако не, защо? Добре, тук идва разлика, че това не е референция. То е адрес към някаква стойност в паметта, само че това е примитивен тип данни и това тук всъщност Y не сочи към, X не сочи към Y, а взима стойността на Y и я копира на ново място в паметта. Съответно, аз ако променя Y, това вече, нали, виждаме, че реално не е референция, ами сме копирали стойността и сме я записали на ново място в паметта. Добре. Това вече, ако бяха обекти, ще да е малко по-различно, но за обекти няма да говорим сега, защото нали, не разглеждаме обекти в тази лекция. Добре. И последно, променливи деклариране с ключовата дума const не могат да бъдат променени тяхната стойност. Това го видяхме с дефинирахме си някаква ключова дума p като const, нека го видим пак, const, примерно pi равна 3,14 и после искаме pi да е равна 3,15 и това ни казва, sorry, няма как да стане. Така, добре. Друго. Това каскадното го видяхме. Важно е да си инициализираме променливите преди да ги ползваме. Защо? Защото undefined не е стойност, с която бихме искали да работим в нашия код пряко. Съответно, трябва да се стараем нашите промени да бъдат инициализирани в момента, в който искаме да ги ползваме или малко при това. Как можем да инициализираме променливи? Ами, при декларацията на тези променливи, още когато ги декларираме или по-надолу в кода, да им променяме стойността, как като ползваме някакъв литерал или literal expression, което е израз, който ни връща някаква конкретна стойност. Това е идеята. Идеята е, че примерно 3 плюс 0,14, това какво е? Ами това е един literal expression. Реално, по време на интерпретация на този код, интерпретатора знае това като стойност какво е, това знае като стойност какво е, съответно ще бъде присвоено, ще бъде сумиран този израз, ще бъде присвоена тази променлива. Така. И какво означава това, че аз долу, ако се опитам пак да си логна пи, няма да имам проблеми, ще им даде същия резултат. Ето, 3,14. Моля директно 3,14, ако знам стойността каква е, нали, ако не знам каква е стойността, мога тук да кажа бе var a равна 10, var b равна 6 и тук const sum равна a плюс b. Това също е literal expression, знае се стойността на това нещо, ще бъде присвоена тук и така нататък. Добре, това са някакви елементарни щица. Някаква прощата? Да? Когато го правим това не е в VS Code, ами в Chrome, например. Това ли? Ами сега това вече навлизаме в тема за Garbage Collection. Как работи Garbage Collector-а на JavaScript, по-скоро на V8 Engine-а. Не мога да ти дам конкретен отговор. По принцип идеята е, че това е много интересен въпрос. Говорихме за хостинг, че
ако аз тук имам една, примерно, ето към декора някаква променлива, нещо си, равна 10, какво се случва? Ами интерпретатора мина, хваща всички дефинирани с var, съответно дърпа ги горе, най-отгоре и ги декора е тук последния начин. Var A, B, SAS, DAS, DAS. Ей това нещо. Това е compiler interpreter generated code. Така. И сега каква е идеята? Ами в принцип, повечето garbage колектори какво правят? В момента, в който тази променлива вече е извън скопа на нейното ползване, демек вече ние не се намираме в този скоп, който е дефинирана променливата, значи тази променлива няма да се ползва повече, тя е назначена за garbage collection. Съответно, garbage колектора я маркира, че тя вече не се ползва и по някое време ще я премахне от паметта. Обаче в JavaScript е по-интересно, понеже тези неща са най-отгоре, и като са най-отгоре, те са в този скоп, нали, в целия скоп на нашия файл. И сега интерпретатора не знае ние дали ще ги ползваме или не. И тук е вече малко по-сложен въпрос. Честно казвам, за garbage колектора на JavaScript не съм се интересувал много и не мога да ти дам някакъв конкретен отговор. Идеята е, че в момента, в който тази променлива надолу в кода повече няма да се ползва, тя бива зачиствана по някое време. Енджина вижда, че тази променлива повече няма да се ползва и я назначава за зачистване. Обаче, когато се зачиства, в C-Sharp знам, че има няколко generation, generation 1, generation 2, generation 3, но нали, и за това няма да се говорим сега, защото не говорим C-Sharp. Така. Там вече знам как се случват нещата, но тук не съм се интересувал, не знам. Може да се го ресърчите това нещо. Така, да, може, разбира се. Да. Това, който горе е var, съществува ли долу, къде съществува, къде не съществува, вътре във функциите? И там съществува. Да, това е var, да, лета не съществува. Лета не съществува, той си прави собствен скоп. За тези неща ще говорим по-подобно по-нататък, със сигурност ще говорим по-нататък, с повече примери. Аз в момента ви ги споменавам, горе-долу да знаете каква е разликата, вече по-нататък ще говорим в някакви конкретни ситуации, като почнем да пишем функции и така нататък. Добре. Също ние можем тук да направим следното нещо. Хайде да видим какво имаме като остатък от презентацията. Някакви примери пак за инициализация. Добре, тя вече не са интересни. Това не е интересно. Така, ето тук имаме някакво много така brief description, че на тия ключови думи. Съответно, за var какво означава? Ами var им дава възможност ние да дефинираме някаква променлива, която живее в скопа на конкретната функция или в глобалния скоп. Демек, ако аз имам някаква функция, в която се декорирам променлива с var, тази променлива, която е декорирана вътре в функцията, ще е позната само за функцията. Не, няма да е глобална. Но ако имам променлива, която е в глобалния скоп, нали, тя ще е видима и в тази функция. Така. Да, и функцията може да пипа тази променлива да я променя. Ако е от тип var, не const. Така. Съответно, let какво ни дава? Дава ни възможност в конкретния скоп, в който работим, да се декорираме някаква променлива, тя да е жива само там, да е достъпна само за този скоп. Ще видим по-нататък кои конструкции създават скоп. Скоп си го представете, че е примерно, ако това не е глобалния скоп, тук е някаква функция се декорира локален скоп, а тази функция вътре се декорира друга функция, тя си има нейен локален скоп и примерно всички променливи, които са е тук, x, y и z, те не са видими тук и не са видими тук. Да, обаче променливите, които са тук, примерно a, b и c, те са видими в всички скопове, които са вътрешни за глобалния. Реално тук се вижда a, b, c и тук се вижда a, b, c. Това е, нали, накратко обяснено. Const работи по същия начин като let, само че не ни дава възможност ние да слагаме нова стойност на тази променлива, която е дефинирана с ключовата дума const. Добре. Какво друго можем да направим? Можем да дефинираме експлицитно някакви глобални променливи. Как? Ами просто пишем името на променливата A. Нека го видим. Опа. Ето как казвам. Абе, A равна 10. И тук има function. Сега ще напиша някаква функция, вие не сте запознати много с синтакса, може би, може да сте запознати. И в тази функция искам да достъпя променливата A, примерно да кажа A равна 20.
И тук да кажа, бе, логни ми А. Така. И после ще извикам долу тази функция. Function, а всъщност хикс, извиквам си я. И какво ще се случи? Това дай ще го сваля надолу. И какво ще се случи? Хикс ще промени А, ще сложи нова стойност и ще я принтира, защото има достъп до нея. Или не? Що ми казва, че А не е дефинирана? Защото ползвахме useStrict мода, което ни дава възможност да не правим такива глупости. Това е друга блогинка, която идва от новите версии на ECMAScript стандарта. Като ползвам useStrict, ни дава възможност такива неприятни неща да не ги правим. Но като махнем useStrict, ето това си работи. Така. Ей, тук. Да, може. Ето, пак ще е 20. Така. Но ако ето тук дефинирам, примерно, var хикс равна 100, и ето тук се опитам да... Всъщност аз стоим тук вече хикс. Сега това ще е много интересно, какво ще се случи. Нека първо да е z. И ако тук се опитам на конзол логна точка z, би трябвало да нямаме z. Ето казваме, z не е дефиниран. Така. Добре. А нека всъщност е това да е равна хикс. И тук се опитам да логна хикс. Сега много ме интересува какво ще стане. Това ми казва, добре, си function. Окей. Значи това не е предефинирало хикс. Обаче ако му кажа type of хикс, тук какво ще ми върне? Тук ще ми върне function. А тук какво ще ми върне? Тук ми връща number. Защото това се изпълнява първо. Добре. Интересна работа, имаме един и същи идентификатор за две различни неща. Моето предположение е, че доста напредно време, трябва да приключваме. Моето предположение е, че интерпретатора, като види, че това е функция, се добавя някакви символчета долу. Нали, това е само предположение. Можем да го изтестваме последния начин. Var x равна 10. Е така. И сега извикваме хикс. И какво ми казва? Първо, хикс not a function. Защо? Защото аз тук съм го предефинирал. И не мога да го извикам. И друго е, ако това го махна, а в момента дали ще е видимо за тази... Да, видимо е, добре. Абе, така, JavaScript е интересен език. Наистина дава ни много гъвкавост, много така, много мощен е като език. Може да направим наистина доста неща. Полесен и приятен начин за някои хора. Но е нощ с две остриета, както се казва. Трябва много да внимаваме и много да сме наясно какво се случва, когато изпълняваме някакви операции. Така че, проиграйте ги тия стандартните неща, които днес ги разгледахме. Проиграйте ги да ви минат през ръцете и се вика, да знаете горе-долу какво може да очаквате от някакви изрази и функции. И би трябвало да можем да продължим напред достатъчно спокойно. Добре, някакви въпроси по тази лекция? Нямаме въпроси.